епизода как да направим победителски блейд. Първо, ви трябват всички блейдове. Всички ваши блейдове, които имате, с които разполагате. След това, отделяте оригиналните от ментетата. Ние имаме само 3 оригинала. Ray Striker, Toya, Galaxy Pegasus и Торнадо Херкулео. Следваща стъпка. Стъпка 2. Разглобете всички блейдове. Ние няма да го правим. След това изберете дупе баланс. Баланс дупе. Сега ще ви покажа какво. Ето го. Известно още като YD. Ако нямате такова, изберете някакво друго по ваш избор. Зависи какъв искате да ви е блейда. Стамина, атак или баланс. Или защита. Сега, изберете спин трак по подразбиране. Тоест, изберете просто някакъв спин трак, който да е як. Препоръчва се спин тракът D125. Сега ще го покажем. Това е спин тракът на Ray Striker. Това е D125 спин трак. Сега изберете възможно най-тежкия метал, който имате. На нас това е Орион. Метал Орион. Тоест Фантъм. Да, всеки бъркам. Метала Фантъм. Ако го имате, препоръчвам него. След това изберете по ваш избор Energy и Фейсболт. Сглобете и пробвайте. Яко, Да видим колко време може да се върти. Яко! Танцувайте! Какви стъпки! Нашият блейд издържа минута и 20 секунди. 20 и 25 секунди. А вашият? Коментирайте с времето на вашия блейд. Това беше музика. The Voice. We love music. We love summer. Adios.